фирма Tulips, занимаваща се общо с климатизация, представена от Иван Шишков. Много ми е приятно, че имахте такъв разговор с Пламен Братков, с когото работите по съвместни проекти. Между другото, много е приятно, че не само вие и други партньорски фирми, но вие специално работите също така с Нима Дизайн, която вчера беше представена от Николай Марио, и Studio Mode, които ще бъдат представени по-късно днес. Така че приятно е партньори на събитието да бъдат и партньори на лекторите в нашето събитие. Иван Шишков, фирма Tulips. Здравейте на всички! Радвам се, че сме тук в меката на архитектурата. Аз не съм съгласен, че нашата работа не е творческа, също е творческа и тя е много вписана в това, което правите вие като архитекти. И ние сме постоянно заедно с вас. Темата, която Иво от Конверс, който също така много работиме и ни поканиха, е извън стандарта във форума Без страх. Първо, мислейки извън стандарта, искам да направя едно уточнение. Ние не се занимаваме с лалета, въпреки името, не правиме градини, не сме ландшафтни инженери. Ние сме фирма, която се занимава 100% с отопление, климатизация и вентилация и създаване на вътрешен комфорт на климата. Името Tulips дойде така от една колаборация на думи, която моята съпруга, която е тук също Поли, установи, че в северните езици, скандинавските езици, думата тули означава огън, откъдето идва и вече приликата на чашката на лалето с огън, и по този начин през някаква колаборация решихме да бъдем малко различни извън стандарта на всички фирми в България, които се занимават с тази дейност. Те са клима, вента, топло и така нататък. Ние решихме да нямаме нищо общо с това и да се разпознаваме по съвсем друг начин. Говорейки за страховете, и особено тук последните 2 дни много се говореше за страхове, много се говореше за различни видове страхове. Аз лично се замислих какво значи страх. Какво значи страх и без страх? Безстрашно ли е един фен на Левски да отиде в агитката на ЦСК и да вика Левски? Не е безстрашно, това е глупост. За другия е безстрашно. Безстрашно е да помогнеш на една жена да мине през улицата на натоварено кръстовище. Това също е безстрашно, но по себе си по съвсем друг начин. Мислейки върху целия слоган, започнахме и стигнахме до заключението, че хората дори определят студа и топлината като страх. Какво значи всъщност страх? Страхът е нещо, което ние сами в себе си го вкарваме и го изпитваме по някакъв начин, чрез някаква емоция. Жена ми, докато бяха малки децата, ми беше забранила абсолютно да говоря за страх през децата. Тоест тази дума беше забранена за тях. Ние сами по себе си решаваме и казваме: леле, колко страшна зима ще е, много студена ще бъде. Или леле, какво горещо лято ще бъде, то ще е ужасно отвратително. По тази причина ние сме тук и нашата цел е по елементарен начин да вкараме във всяка една сграда нормалния микроклимат на живот. Какво означава микроклимат? Това означава вътрешната среда на всички тези прекрасни продукти, които правите вие, без човека да се чувства готино вътре, реално им се губи много голяма част от стойността. Дори най-красивият дизайн без перфектен микроклимат, осъществен вътре в него, в сградата, в апартамента, в завода, в ресторанта, реално губи стойността си. Тук идваме точно ние, като инженерна специалност, и бих казал често едни от най-големите врагове на архитектите, защото винаги искаме пространства, винаги искаме шахти, искаме да се виждат тела и така нататък, неща, които вие не искате. Тук ние чрез абстрактното мислене, което правиме, и това, което се опитваме да правиме вече от около 15 години, т.е. не от около, а точно 15 години, ние се опитваме да творим заедно с вас. Какво означава това? Това означава
всички детайли, т.е. да означава отоплителната и климатичната инсталация ние да я вкараме като функция на къщата или на апартамента или на сградата и на ползвателите на това нещо, а не обратното. Какво имам предвид? Много често отоплението се явява функция на човека, който живее вътре. Тоест един котел с твърдо гориво, вие ходите, го зареждате и вие реално сте роб на тази система. Модерните технологии, които ние предлагаме и вкарваме, се опитваме хората, които са много забързани и го знаеме, всички живееме в това ежедневие, да им намалиме до минимум проблемите и това, с което да се занимават, когато отидат вкъщи, е просто да изпитат комфорта на обитаване. Екипа ни е доста сериозен и доста набъбна. Фирмата вече е около 60 души, която се разпространява в няколко звена. Имаме инженерингов отдел от 10 души, обичаме петък да пиваме биричка. Офисът е направен изцяло като шоурум, в който може да се види абсолютно всички системи работещи, как се предлагат в височина, в таваните, как се крият и така нататък. Нещо, което е много полезно от дизайнерска гледна точка. Разполагаме с собствена сервизна база, с собствени монтажници. В общи линии се опитваме нещата, които вграждаме в обектите, да бъдат олицетворение на това, което правиме в офиса и заедно с вас като дизайн на помещенията и на складовете. Поради тази причина исках да кажа, че нашата работа, това, което казах в началото, също е доста творческа. Реално ние творим заедно с вас и рисуваме тази картина, наречена сграда. Основните партньори, с които работиме, както виждате, е Daikin. Ние сме един от основните представители на Daikin в България. Работиме вече от близо 15 години. Една от фирмите, които има пълни права да сервизира, монтира, използва и всичко свързано с Daikin. Daikin е един от най-големите световни производители на климатична техника. Нашия бизнес реално с тях е по-скоро обектовия бизнес. Нас ни интересува това ние да влезнем в една сграда и да изпълним това, което сме начертали и измислили. Не толкова да продадем отделното климатиче на този или на онзи клиент. Идеята е да видим труда от цялото нещо, което сме правили, как се осъществява. Daikin е японска компания, която в Европа е представена с много собствени заводи. Почти 99% от продукцията, която се продава на Daikin в Европа, е произведена в Европа. Това прави много атрактивна за европейския пазар, поради бързата реакция на резервни части и така нататък. Някой произвежда енергията, друг трябва да я транспортира. Multitubo е фирма за полиетиленови тръби и така нататък, подово отопление, неща, които също много често влизат в архитектурните проекти. Sonnenkraft е една австрийска фирма, която се занимава с всякакъв тип соларна техника, от фотоволтаици, един от най-големия завод за всякакъв тип соларна, термична и фотоволтаична техника. Fonditau е един завод в Италия, който се занимава с суров алуминий, най-големия преработващ завод на суров алуминий в Европа. Съответно правят радиатори и котли. С тази гама си мислиме, че запълваме цялостните нужди от това, което една сграда трябва да има като техника в областта на климатизацията и отоплението. Следващите няколко слайда искам да ви покажа неща, които ние работихме през изминалите години и приключихме най-вече миналата година като проекти и обекти. Това е един обект, който аз страшно много харесвам и обичам. Сградата на Нова телевизия, нещо уникално за България. Проект на Радо Серафимов, архитект. Такова нещо не е строено в България от близо 50 години. Това е сграда, която се използва само за производство на телевизия и нищо друго. Тя е собственост на медията Нова груп. Вътре са съчетани всички сайтове, които те имат, всички радиа, всички телевизии, които правят. Сградата е снабдена с 4 чисто нови студия. 2 студия от по 1 декар с височина около 12 метра и 2 с около 500 квадрата. Вътре се случват всичките тези неща, които гледате в тези телевизии. Системата е изцяло проектирана от нас, изцяло изградена от нас, с много сложни параметри, особено от към апаратните и студията, където се изискват много ниски скорости на въздуха.
поради това, че микрофоните са много чувствителни, абсолютно никакво движение на въздуха, много строги параметри на микроклимата. Успяхме да се справим, сградата работи вече от около една година. Всички нови предавания, които са по телевизията, се излъчват от тази сграда, всички радиа са тук вече, всичките им сайтове, спортни, мортни, абсолютно всички нюз сайтове са тук. Много интересен наистина проект, мога да го обсъда после, който му е интересно с него по-отговорно какво се случва вътре. Тази година направихме разширенията на складовете на Lidl в Равно поле. Тук интересно е не толкова какво сме направили, имаме и мащаба, това е 15 000 квадрата подово отопление индустриално. Нещо, което също не знам дали е правено преди това в България. Интересното тук и най-интересното за мен е това, че ние правим подово отопление в нискотемпературната камера. Има камера 8 декара на минус 25 градуса, която замразяват месото, което купувате в цялата мрежа на Lidl. Ние топлиме пода, за да може да се движат количките. Иначе замръзват количките, няма как да се движат. Тоест ние реално специалността ни е навсякъде. Това се опитвам да кажа. Ние сме в завода, в склада, в магазина, в ресторанта. Навсякъде трябва да ни има, за да има комфортно обитаване и да може да се случват нещата. Един проект, който все още работиме, като фасада и сграда е готов. В момента правим вътре различни офиси. Това е надстройката на мола в София, 11 офисни етажа, които са изградени с 4-тръбна водна система, изцяло изградена вентилационна и климатична система от нас с продуктите на Daikin. Тук абсолютно всичко чивари са Daikin, климатични камери, фен-койли, абсолютно всичко е произведено от това, сглобено от нас и проектирано от нас. Един друг интересен обект на Цариградско шосе, нов хотел, той е сграда от смесен тип, 5 офисни етажа и 10 хотелски етажа. Интересен, сложен проект с много интересни, пак е на Радо Серафимов, с много интересни аули, много високи пространства. Използваме различни видове решения в отоплението, така че да стигнем до максимален комфорт на обитаване на сграда. Всички фолета са направени с подово отопление, тъй като са високи и да може да имаме равномерно разпределена температура през лятото, подаване на пресен въздух във всички помещения. Първоначалният проект беше дори за подаване на пресен въздух в хотелските стаи, който последствие отпадна поради рязане на бюджета. Но идеята беше да бъде и хотела наистина стана много хубав и много изчистен от към линии, от към дизайн, от към всичко. Различен тип проект, River Park, селище от 110 къщи, което изцяло стоплихме и климатизирахме. В момента върват вътре довършителни работи на почти всички къщи. На фаза 1 са направени. В момента участваме и се надявам инвеститорите от River Park, с които мисля, че добре работим, да ни възложат и втората фаза от още 110 къщи. Общо целият проект е за 350 къщи. Иво Петров са архитекти. София Парк Вилас е една подобен квартал. Въпросът, че тук къщите са на доста по-високо ниво, доста по-скъпи, доста по-големи, с доста повече изисквания. Тук изпълняваме климатизация с термопомпени машини на всички къщи, подово отопление и охлаждане чрез вентилаторни конвектори. В момента проектът от много еднотипен се превърна в много сложен, тъй като всеки един купувач на къща минава през хора като вас. Вече влиза с новия дизайн, с новото проектиране, препроектираме всички къщи. Забравих и не знам дали казах, фирма Tulips разполага с 10 инженера, които 7 или 8 сме с пълна проектантска правоспособност, т.е. извършваме и проектиране. Една сграда на Пламен Братков, тук освен архитекта и инвеститора, Наде, благодаря ти, че ни даде да направиме. Сграда, която миналата година спечели сграда на годината в малки жилищни сгради, ако не се лъжа. Една от най-интересните фасади на София, която е правена, аз лично не знам подобно нещо, с общи части, които са вградени към нея.
Тук интересното е, че всеки един апартамент, който ние участваме и сме направили вътре, е абсолютно независим от останалите. Какво означава това? Всички знаете, че когато живеем в един блок, в една среда, в която тя се обитава от много хора, особено в отоплението и охлаждането, когато си зависим от съседа, не си окей. Тук това беше най-търсеното нещо, тъй като апартаментите са скъпи, намират се на топ място в София. Едно от движещите неща беше ние да разграничиме комшиите, да не се пречат и да не се дразнат. Всеки един апартамент е направен със собствена термопомпа, със собствено произвеждана топла вода, може да работи в какъвто режим си поиска, без да се съобразява с другите обитатели на сградата. Най-отдолу на сградата има ресторант, който също стана много интересен като решение. По-голямо внимание и по-заострено внимание искам да насоча към две неща, които правиме в момента и малко да разкажа историята зад тях. Идеята на първата сграда решихме да кажем без страх, когато инвестирате. Тук пак ще говоря за комфорт. Естествено, това е основното нещо, което ние правим, комфорт. Когато се прибереш вкъщи да си окей, когато отидеш на работа да си окей, когато отидеш в магазина да ти е приятно и да ти е хубаво. Дори когато се возиш в колата, климатика на колата пак го правим ние. Комфорта на обитаване означава няколко неща. Естествено, функциите на комфорта са различни. Аз ще обсъда тези, които ние предлагаме, тъй като има функции за светливи комфорт, има за шумов комфорт. Това всичко са неща, които предразполагат към човек да се чувства добре там, където е. Помещенията на комфорта на микроклимата са няколко. Основно ще ги кажа. Първо, разбира се, това е поддържане на желана температура. Човека се чувства добре, когато зимата му е топло, лятото е хладно. Относителната важност е нещо много важно за това човек да се чувства добре, но трудно постижимо. Трудно постижимо от гледна точка на това, че то е скъпо като направа, затова не се прави в повечето сгради, то се прави в специализирани случаи. Другото нещо, което е много важно, човек да има кислород, да се чувства добре. Ако няма кислород, почва да му се доспива, почва да се чувства некомфортно, не е окей. Затова ние трябва да подаваме нужното количество пресен въздух. Как, по какъв начин, как ще се обработва, това са неща, които инженера трябва да реши. Минимално движение на въздуха. Всички знаем неприятното, когато седите под климатик и той ви духа. Идеята е този комфорт да се създаде така, че ние да направим минимално движение на въздуха, минимална скорост на въздуха в работната зона. И естествено бърз и адекватен контрол. Особено в момента, пак казвам, в забързаното ежедневие, което имаме, постоянно сме някъде. Толкова е важно да контролираме лесно тези системи. Още повече, че контрола, който отдаваме, той ни дава и ефективност, той ни дава добавена стойност. Т.е. това е нещо, което ние пестиме пари от него. Е много важно и с това, което сме свързани ние в цялата тази работа е, че основните консуматори на енергия това са сградите.
По какъв начин я консумират е различен. Ние сме един от основните, нашата специалност е една от основните консуматори на енергия във всяка една сграда. Тоест комфорта, за който говорих преди малко, той струва пари. Той струва пари и идеята е ние да намалим това колко пари струва той и съответно да намалим емисиите към околната среда, за която всички трябва да сме отговорни по един или друг начин. Как се случва това? Основното нещо, което трябва да имаме предвид, е, че трябва много отговорно, аз съм го написал и ще го прочета, консумиране и производството спрямо производството на стоките, които ползваме. Ние се научихме да живеем в един супер лесен свят, консуматорски свят, който взимаме всичко ни една ръка разстояние. Само че тази една ръка разстояние, продукта, който взимаме, се произвежда от нещо. Той изхвърля CO2 емисии. Основната идея на Европейския съюз е към 2050 година. Разбира се, това са малко имагинерни неща. Имаше едни програми 20-20-20, в които 2020 година трябваше да има 20% по-малко CO2, с 20% по-малко заряд. Естествено, тази програма не успя, тя се превърна в 30-30-30, най-вероятно ще се превърне и в 40-40-40, но това е една отговорност, която ние трябва да имаме извън това, което ни дава, извън стандарта, който ни дава всички. Какво направихме ние? Поканихме нашите супергерои и по този начин се опитваме в слайдове, които ще ви покажа чрез климатизацията, как да намалиме точно тези неща и ние да влезнем в модерните методи за намаляване на CO2 емисиите. Има един американски учен, който е отговорен за две неща. Едното е откриването на флуорентните газове или всички хладилни газове, другото е откриването на това, че когато в двигателите с вътрешно горене бензина се сложи олово, те не пукат. Тук е интересно и този човек извън стандарта преди 100 години прави две неща, които са огромна крачка за развитието на човечеството, от друга страна са огромна крачка за замърсяването на околната среда. Основните замърсители това са колите и флуорентните газове. VRV5, някакви странни символи явно, но няма значение. Дайкин създаде точно по това и поради тази причина. И тук пак има едни проблеми, които те са чисто политически и те много лошо могат да се отразят върху работата на всички, както на вас, така и на нас. В момента Европейския парламент и Европейската комисия се опитва да прокара едни неща, които са от уникална глупост. И аз лично имах среща с нашите евродепутати, които като всеки един политик и депутат се отхвърлиха от това, което би бяха обещали и не свършиха нищо. И в деня на гласуването, вместо всички да отидат и да свършат работата си, отидоха 3 души на работа. За хора, които заплатите им се плащат от всички нас. Това е една система, която много трудно беше интегрирана в Европа, след около близко 10 години, жестоки разправии, тъй като това е система, VRV5 е система за климатизация чрез хладилен агент R32. Хладилният агент R32, ще видите, има няколко огромни функции. Първо, той се доближава до това, което иска Европейския съюз. Тоест, чрез много ниския потенциал на глобалното затопляне, който има този газ, чрез по-малкия заряд, който имаме в системите, ние достигаме до около 71% по-малко изхвърляне на CO2 емисии в околната среда. Нещо, към което се стремихме с предишното филмче. Фронт 32 има един проблем, че той при 800 градуса околна температура тлее. Великите европейски мозъци казаха, ние ще гръмнем всички сгради в Европа, не може да се случи това. По един и друг начин Дайкин разработиха системи, чрез които тази система може да се интегрира вече в офис сгради, VRV5 Heat Recovery, и тук с гордост искам да представя следващия проект, който ние правим в момента и да изкажа малко и за историята зад него, тъй като това е първия по рода си проект в Европа. Това нещо за пръв път го имплементираме ние в сграда в цяла Европа. И съм много горд да го кажа, защото тази система е с около 15-20% по-скъпа от конвенционалната такава.
Бях поканен от Пощенска банка, когато имаха да си правят реновация на сградата. Как да я направят? Искаха решение за нас, от нас относно поддържане на комфорта и на микроклимата, най-просто казано относно климатизацията. Проектанти, консултанти, архитекти ще ми кажаха, ти си ненормален, никой няма да направи такова нещо, то струва толкова много пари. По един или друг начин успях да ги навия и ние го предприемаме в момента в сградата. Какво се случва и какво има много при тази система? Първото е VRT технологията. VRT технологията, това е една технология, при която нещо, за което говорих при малко, чувството от студената или топлата струя, ние го отмахаме, тъй като тази система, в зависимост от външната температура, чрез сложна система от Кен линии определя каква температура на въздуха да подава в помещенията. Какво означава това? Колкото е по-студено навън, толкова по-висока температура подава в помещенията. Колкото е по-топло, толкова по-ниска температура. Системите и сградите имат нужда от климатизация, особено при модерните методи на строителство, дори и при 20 градуса външна температура. Да, но защо аз при 20 градуса трябва да духам с 6 помещенията, като мога да духам и с 11 и да постигна същия ефект? Това нещо се случва чрез тази технология. Сградата в момента се изпълнява и сме на доста напреднал етап. Сградата ще се направи на 4 фази. Интересното е, че в момента сградата работи, правиме блок А. От блок А всички хора, които работиха, ги преместиха в блок С. В момента ние правиме цялостния ремонт, заедно с колегите строители. След като направим нещата до края на юни, би трябвало да сме готови с блок А. Всички от блок С ги местят в А, почваме блок С и така последователно и накрая блок Б. Имаш няколко неща, които с архитектите изискаха много от нас. Аз съм се опитал да ги покажа. Първото, което е едно от условията на архитекта Искрен Галев, беше да няма абсолютно никакви решетки по таваните. Прости семпли тавани, които са от край до край. Единственото, което имаше в тях, са осветителните тела. Чрез трудно решение ние не справихме само канални машини и реално подаваме целия въздух в периферията на помещенията, тъй като това по-голямата си част са open space пространства. По този начин избягваме няколко неща. Първото, което е това е в open space пространство, когато работят много хора, винаги има един или двама или 5 или 10, които не са доволни от това, което се случва в средата. Няма начин, такива сме хората, всеки различен. Какво ще рече това? Тоест, ако имаме много работни места, над които има много касети или подаване на въздух, на един му духа, на друг не му духа, на един му е топло, на един му е студено, по този начин ние подаваме целия въздух в периферията на сградата чрез специални дифузори. Ето, тук може да го видите. Нещо не работи. Ето го. Както и тук може да се види. Като имаме едно единствено място, където имаме решетки, тъй като няма начин, има един коридор, в който измукваме въздуха оттам. Няколко неща се получиха след нашата намеса. Първо, това е сградата, преди ние да влеземе. Виждате покрива какво представлява. Това всичко се изряза и за мое съжаление се хвърли, тъй като знам колко труд е полагано преди да се прави така нататък, колко струва и колко го изкупиха за цветни метали. Една от основните неща, които правиме и което беше изискване на банката, е да се освободят изцяло покривите за фотоволтаични системи. Тук историята е интересна, тъй като сградата се отопляваше с котли на газ и се охлаждаше с чилъри, 4-тръбна система. Основното нещо, което имаха към нас, беше да намалим сметките за климатизация. След предпроектните проучвания и данни, в общи линии достигнахме до едно намаление от около 50% ще има с тази система спрямо това, което са стопли до този момент и охлаждане. Само помпите, които махнахме, циркулационните помпи, които махнахме от котелното, харчиха ток, колкото за 4 външни модули на VRV-то. Без да отчитам цената на газа, без да отчитам цената на CO2, което изхвърля и така нататък. Още повече в момента, чрез собственото производство на електрическа енергия, също така ще им паднат много и сметките за ток. Вентилационната система, също нещо, което за мен е изключително важно в една сграда,
и подаването на пресен въздух е нещо, което помага на хората, които работят в тази сграда, живеят и каквото и да се чувстват още по-комфортно. Принудителната вентилация е нещо, което е паразитно, то трябва да се вземе отвънка, трябва да се вкара в сградата, трябва да се обработи, но едно необходимо зло, което трябва да се случи във всяка сграда заради перфектния комфорт. Тук използваме рекуперативни блокове. Аз специално реших да децентрализирам цялата сграда, като монтирахме специални рекуператори и чрез децентрализация намаляваме страшно много разходите. Това представлява една централизирана система, в която имаме главна климатична камера, която подава всички офиси. Ние направихме децентрализирана система, при която разделихме всеки етаж на два офиса и подаваме в двете офис пространства въздух чрез различни системи за рекуперация. Системите, които сложихме, това е най-новото поколение рекуператори на Daikin. Пак много трудно навик банката, но успях да ги сложиме поради няколко причини. Първо, това има ефективност до 98% в зависимост от температурната разлика. Това е уникално. Второто, което е това, фабрично може да дойде с L9, F9 филтрация. С моментните степени и щадисването на хората с COVID-щуротиите, стигнахме до там, че трябва да живеем в едни лабораторни и стерилни среди, което аз лично не одобрявам. Но това е машина, която хората обитаващи могат да се ползват и могат да го решат много добре, т.е. могат да са сигурни, че от 9 филтрацията постигаме лабораторна среда. Това е преди HEPA филтрацията. HEPA филтрацията вече е филтрация, която е за операционно. Много лесно сменяеми, лесно обслужваеми. Ще видите малко как седат. Успяхме да ги интегрираме в пространството, пред асансьорното пространство, за да намалим и шума в помещенията, тъй като шума също, както казах преди малко, е параметър на перфектността на микроклимата. Ползваме централни шахти, от които поемаме въздуха и го сваляме надолу по етажите. Ето това, за което говорих преди малко, имаме разделение от два рекуператора, скрити в предасансьорното пространство. Още повече, че тези машини са изключително тихи, за да премахнем решетките, както казах преди малко, взехме решение да подаваме въздуха в смукателната част на климатичните тела и по този начин, чрез тяхната система, пресния въздух да се разпределя в периферията на сградата, също така, че да не пречиме с духане и с проблеми. Системата е супер гъвкава, VRV5. VRV е търговско название, което само фирма Daikin може да ползва, тъй като е измислила и патентовала тази система. Всички други фирми ползват названието VRF. Ако се чудите защо ви казвам VRV, пък с много богата гама от вътрешни тела, нови BS кутии и така нататък неща, които са Ширудо. Технологията е специална технология, която е измислена от Daikin и патентована, така че този тип системи вече имаме право да го монтираме в помещение с минимална квадратура 7 квадратни метра. Тоест това е абсолютно за всяка една сграда е ползваема система. Почти всички сгради в момента минават през сертификация през BREEAM или LEED. Този тип система с Ферон 32 води до допълнителни точки при сертифицирането на сградите, което е добре. Втория обект, който искам да ви представя, е един проект, в който изпълнявам заедно с един ваш колега, архитект Румен Първанов. Още повече не само го изпълняваме, ами покани да бъда и съдружник в него. Съответно, ние сме и съдружници на този хостел. Бях кръстил слайда по друг начин, после вчера го смених. Бях го кръстил извън стандарта в хотелиерството. Това, което правим тук, е първия капсулен хостел на Балканския полуостров. Предполагам, всички сте виждали капсулните хостели, които се намират в Япония и навсякъде. Ние с Румен решихме да го направим тук. Идеята беше негова, той ме покани като съдружник и съответно я развихме във времето. Хотела се намира в София, на булевард Христо Ботев, близко до пъгъла с Сливница.
Първата идея беше този хостел, защото то си е хостел, се разполага с 110 капсули, индивидуални, в които хора могат да спят с непознати. Това е една хостел култура, която аз лично ми стана много интересна във времето и тя е свързана с разговорите, които се водиха и вчера относно социализирането на хората. Това е една среда, в която хората се социализират, тъй като това е една среда специално за млади хора и млади туристи. Седнахме с Румен и мислихме и викаме, Румен, викаме, в София кацат самолети Wizz Air, ефтините компании. Тук не каца British Airways или Fly Emirates. Съответно се оказа, че хотелите, които са в София, са 3, 4 и 5 звездни основно, като почти всички се продават на цената на 4 звезди. И реално за хората, които идват и търсят ефтин туризъм, те няма къде да спят. Поради тази причина разработихме една, той разбира се като архитект, аз помагах с идеи, тази тип система, всичко както виждате в едни младежки жълто-зелени цветове. Разполагаме с две помещения, които са общо за социални връзки, тези тук като тези долу, снабдени с телевизор, хората могат да си гледат матчове, вътре има много настолни игри, библиотека. Това представлява стаята. Стаята се разполага в два варианта, един от 4 капсули, един от 2 капсули, като разполагате със собствено шкафче, в което може да се сложи багажа. Общи санитарни възли, които са разделени на две. На двата етажа има по една бани и тоалетни, съответно за мъже и за жени. Стана много готино, много за мен лично супер симпатично, много интересно. Другата седмица, ако е рекал Господ и всичко е наред, на 17 трябва да отвори врати. Това нещо. Специално от към климатизация и вентилация, понеже тук пък аз съм човека, който решава какво да се прави. Направихме една система от индивидуални сплитове, които всичките са качени на покрива на сградата. Всяка една стая е индивидуална, може да ползва различни температурни режими, дали да се отоплява, дали да се охлажда. Подаваме пресен въздух във всяка една стая чрез решетка, която е изчислена за броя хора, които ще спят, тъй като тези капсули се затварят, не могат да оставим хората без кислород. Има трансферни решетки, тъй като надуваме стаите, вътре става над налягане и съответно то влиза по капсулите спрямо броя хора, които спят. Вентилацията е изцяло индустриално разпределена в коридорите, като подаваме в стаите. Соларно производство на топла вода. Към момента се опитваме да направим и фотоволтаична централа на покрива, с която да произвеждаме нуждите от електричество. Въпросът тук е, че отново стигаме до ненормалността на законодателството в България, което не позволява на млади фирми да ползват кредитиране в тази сфера. Тоест ние трябва да работим 5 години, за да стигнем до някаква възможност да участваме в програма по финансиране на тези системи. Направихме централизиран контрол чрез Daikin-Onect. В нито една стая няма дистанционно управление, няма управление на климатика, всичко се управлява през централен пулт от рецепцията. Това беше от мене. Благодаря ви много. Надявам се, че съм бил интересен.